чакам. Мене ще чакам. И тебе чакам. Кой чакам? Те са ме прибрали. Чекай ти или се го дали на някой. Сега не се постарай. Моли? Не се престаравай. Що? Не. Вратата затворена. Ще го направим. Изненада, никой нищо не знае и ние не знаем. Давай, изненада, Дори. Добре дошла. Дори, нека веднъж да те посрещнем от работа, където трябва да бъдем. Изненада, Дори. Изненада. Ами, намерихме ти кръщелното, ти си родена на днескашната дата, фалшив рожден ден, но сега не искаме. Айде сега да видим. Айде така, заповядай, да си жива и здрава, да се смъкай, айде така. Айде така. Ако искаш нещо, Дори, ако искаш нещо да учиш, в този сплит пише там, отвътре в този сплит пише. Ако нещо ми се Защото нищо няма да кажеш до сега. Живот и здраве, искам да сте много щастливи, да сте много здрави, да ви чакат хубави дни, да сте щастливи, сговорни, мирни и децата да ви радват много, много. Сината поздрава, защото е хубав юбилей. Няма ти оказам още, накрая като се отивам тогава ще кажа. Айде, да си живе, да. Митко, да си живе, айде. Айде, оня юбилей, дето е много корави, къде сега? Не, другия юбилей, по-нататък, 100 година. Ай, агнето от мене, ай, агнето от мене. Следващата стъпка, диамантината сватба. Айде, саде. Честита златна сватба. Айде, честита златна сватба. Сега се запоткане. 70 годишната било благодатна. Следващото имаше какви бяха? 26. Айде. Да го носим така. Не. Не нарушава сцена. Какви са тия